Ай, ти си. Здравейте, Антон, казва се Антон Събчев. Това е първа 26.1 квалификация за ниво Advanced на Bulgaria Functional Fitness Championship. Май не е Championship. Association, аре, сега се та. Тук имаме щанга. Тук не пише добре, ама както е. 15 кила щанга. Ето тук ги пише килограмите. 20 килограма. Така. Момчето. Ето, опънали са я. Ето. Тука. Е 100 сантиметра. Е, там близко. Да. Готов ли си? Да. Айде, пускай. Пускаме. Казвай. 5, 4, 3, 2, 1. Хайде! Ти си, момче. Три, 4, пул с краката. 5, 6, 7, 30 секунди. 8, 9, 10, 40 секунди са минали. 45, 11, 12, 50 секунди. Супер. 13. Но. По-малко скача. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. Супер! 20 секунди. 20 секунди имаш. Можеш още едно. Ако трябва да ги прави една идея по-бавно, за да губиш по-малко енергия на бърпитата. 5, 4, 3, 2, 1, хващай! Пул с краката. Така, това ти е играта. 4. 5. Много добре вървиш. 6. 30 секунди. Не ги гледай, леко е. Не ги гледай. Леки са, леки са. 10. 15 секунди имаш от първата минута ти остават.
По-бавно са ги прави. Имаш минута и 10 секунди. Можеш по-добре. То рунд и следващия са тегавите. Давай, давай, давай. Колко е? Колко е? На 5. 6. 7. Давай, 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 не спирай. 8. 4 секунди имаш. Забави, забави, забави. Забави. 11. Тонка, поне 10, брат. Не знам. Поне 10 значи искам. Той е следващия рунд. Той е следващия рунд. Имаш 15 секунди. Това са критичните рундове. Той е следващия, брат. Пет, 4, 3, 2, 1. Хващай. Леки са, леки са. Давай, момче, дай, 2. 3, ядосай се. Давай, стискай зъби и почвай. 6. Не са минали 30 секунди, давай. 7. Можеш, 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 момче. Хващай, още 2. Давай, още 1. Минута и 15. Имаш минута и 15. Хващай, почвай. Като махало. Без да спираш. Така. Това е. 2. 3. Давай, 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 давай. Не спирай, не спирай. 1 минута имаш. 4. 5. Можеш, момче, можеш. 6. Айде, още толкова. Не спирай, не спирай. Гадно е. 7. Айде. 8. Имаш време, имаш време. 30 секунди ти остават. Последно. Диши сега дълбоко. Поеми въздух. Оправи щангата. Аз вече минах. Целунах я. Оправи щангата 8 секунди. Оправи щангата там. Ти какво си мислиш? 3, 2, 1. Хващай. Айде. Тук е критично вече. Стискаш зъби. 1. 2. Давай. 3. 4. Можеш. Ти си човек. 5. Още 5. Давай, момче. Искам 5 бройки. 30 секунди са минали. 6. 7. Леки са. Хващай още 2. Поне още 2. 8. Още 1. Давай още едно. Една бройка. Минута и 5 секунди. Втора. 3. С един крак се изправи. 4. 5. 50 секунди. 6. Айде. 7. 40 секунди. 8. Давай бързи 4. 9. Айде. 10. 30 секунди. 1-2. Можеш. Първото и последното. Давай. 20 секунди. Супер.
Роки, ти готов на тигър. Аз не мога да ги чувам. Не ги чувам. 3, 2, 1. Айде, тук искам 10 броя. Последни. Фащай! Давай! Ядосай се! Айде, гърбишки, момче! Няма да пускаш! Айде, коте! Айде, последни интервал! 4. Стискай зъби, стискай! Айде! Аре бе, Тонко, още малко бе. 5. Само 30 секунди са минали. Можеш, Айде, фащаш. минути и половина страдание имаш още. Давай, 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 давай! 7. Можеш още, можеш още. Давай, стисни, стисни. Това е, последно. Още малко. 50 секунди минаха, 50 минаха. Дай още едно, бе. Айде, първото. 1 минута остава. 2. 3. Айде, дай. Дигни малко. 4. Дигни малко, после да имаш повече време да починеш. 5. Давай. 6. 40 секунди имаш. 40 секунди. Можеш още малко. 7. 8. 3 секунди. 9. 10. 15 секунди. Браво! Край на първа част! След 20 секунди изправя. Колко слагаш, Тонка? Колко слагаме, момче? Това ти е заявката. А? 11 и 13 секунди. 7-1. Момчето слага десетка. Не забравяй да си ги затвориш. Не успя да се хванеш. 12 минути. Аре. Твоя е. Над 80 са твои. Няма как да те изгуби. Колко напред? 12:30, брат ми. Понеделник е пари. Ти пак то беше. С едно-две повторения по-малко. Горе! Горе дръж!
Един рем, няма значение какво. Пауър, мауър. Скачай нагоре, брат. Няма тежи, ама ти си издърпаш. Слушай. Скачаш хубаво нагоре и виж. И тук рязко затягаш. Затягаш. И се отпускаш. Веднага ръцете нападат. Ще ги видя, той има още много време, малко почивка. И ги прави. Не разбра. Излизи за. Скок нагоре и стягаш. Стягай хубаво на мене и лака не включва. Ай, тавана. И малко повече злоба, давай. Така. Давай. Злоба. Скачай. Удари! Дръж! Ай, бе! Браво, бе! Аре, качвай се. Ай, 80. Колко слагаме? Кажи си мъжката. 8-1. 8-1. Тук са 7-5. Момчето зарежда за 81 кила. Имаш 2 минути и 15 секунди. Пак така. Вашата е здраво и много злово. Викай го много помага, да знаеш. Ай, Томка след 30 секунди я ловиш. Той до 17, нали? Да, до 17. Тук не мога да има още работа. Айде, 10 секунди я лови. 15 минути и 55 секунди. Имаш точно една минута. Точно една минута. Давай. Браво, бе! Давай, ставай, бе! Браво, момче! 8-5 слагай, бе! Браво, момче! Това искам да видя. 15 секунди. Дай още малко. Почини още малко. 5 секунди. Дигай я! Дигай! Браво на момчето. Направи успешен на 8-1. Браво, изкефи ме. Тая броиме от миналия опит, без тия. Петичка. Десетка. И 15. От другата страна. Да. 0,5. Много съм доволен от тебе, брат. Дигна си колкото искаше. Да. В интерес на истината.
Чакай, дай да покажа. Снимахме ги. А? Снимахме ги. 10, 15. И лоста пак ще го снимаме. Ето го, това хубавец.